По пътя за Златни пясъци при разклона за Аладжа, веднага пресечката вляво, и горски път, който през тунела там води към един огромен, строен наскоро в гората път, при който се вижда как са съборени множество дървета, вековни и ценни дървета с изсечени корени, изсечени стволове. И целият този път води към едни мащабни строежи, които се намират в горска територия. Виждат се навсякъде строителни материали, нахвърляни различни насипи, заровени строителни отпадъци, а дървесината е направена на мулч, с която се оформят местните строителни обекти. Сред тях и множество вили, които вече даже са вкарани в експлоатация, продадени са със съответните нотариални актове, със съответните документи, които вероятно са фалшифицирани, с което възниква сериозен въпрос, що за институции у нас дават такива възможности, а също да се правят огради директно в горските зони, да слагат табели, че това са частни терени, а всъщност животни граждани да не могат да минават през тези горски терени, а тези горски терени да се застрояват, да се изграждат там всякакви съоръжения, включително такива за тренировка на възрастни хора, да се оформят пък от багерите съседните горски пътища, така че да не могат нормално разхождащите се да минават. Подобно строителство, усещане за институционално бездействие, въпреки че гражданите от района от години подават сигнали до общинските и национални власти, анархия, беззаконност и тотален хаос в гората около природен парк Златни пясъци.